Последния уикенд на месец август традиционно Боровата гора в местността Добромерица край старинното балканско селце Жеравна посреща хиляди гости от всички краища на България и света. Поводът е традиционният фестивал на фолклорната носия, организиран от Фондация България и кметство Жеравна. Участието в този фестивал е доброволен акт и желащите да се включат в него старателно спазват задължителните изисквания за провеждането му. С цел да се придаде възможно най-пълна автентичност на обстановката и максималното й приближаване до българския бит от преди 100-150 години, действа строг фестивален правилник. Главното изискване за прекрачване в фестивалната територия е да сте облечени в фолклорна носия. Забранено е внасянето и ползването на редица предмети от съвременния живот, както и на изделия от пластмаса. Ползването на мобилни телефони е разрешено само на определено за разговори място. През първите 2 дни категорично е забранено заснемането с камери, фотоапарати и мобилни телефони. Право на това имат само акредитирани медии и фотографите на фестивала. В последните години неразделна и много важна част от фестивала е фестивалния вестник. Безплатното информационно издание на фестивала, включващо програмата му, правилника за провеждане, актуална информация, текстове с патриотични акценти, както и развлекателни страници. Екземпляр от вестника получава за влизането си всеки гост и участник в фестивала на фолклорната носия. Децата се забавляваха с игрите на дядовците и бабите си. Дама, чилик, топчета, виенско колело, разходка с магари или дървена люлка, която сякаш ги качваше в небесата. Всички тези забави се оказаха много по-интересни за малките гости, защото се случваха навън, сред природата и в компанията на още десетки дозини усмихнати момиченца и момченца. А гостите с всяка изминала година стават все повече и все по-красиви. Изпъстрена с шарени носи и разбудена от ритъма на тъпани гайди и кавали, за 3 дни Жеравна е като оживяла приказка. Приказка, в която се разказва за родолюбиви родители, предаващи на децата си любовта към род и отечество. Приказка за умелите ръце на българката, която и до днес твори красота около себе си. Приказка за майката, която приготвя децата си за фестивала като за най-голям родов празник. Приказка за бащата, който показва на сина си историята, без която няма път напред в бъдещето. Фестивалът в Жеравна на практика доказва, че е възможно второ българско възраждане. Организацията е много сложна, а тук в момента работят около 150 души, които работят. Тоест те са ангажирани с фестивала, получават възнаграждение за това, за да могат да... това цялото нещо да се случва. Това са музиканти, търговци, охранители, аниматори, счетоводители, всякакви хора, които правят всичко и това нещо възможно. Има, разбира се, и доброволци. Около 2000 различни детайла има правенето на един такъв фестивал. Всеки си отговаря за няколко там стотин негови си. И в крайна сметка ето това, значи едно такова събитие, което между другото един дъжд го обърква много лесно. Ако не беше Ян, този фестивал нямаше да го има. Той не е само, че помогна с страшно много пари създаването, защото това нещо се прави, ама с много пари трябва да се вложат безвъзвратно, нали, за да може да се направи една така организация. Айде сега вече има много хора, има възвръщаемост, ама в началото не беше така. И другото нещо, което той беше освен спонсор, инициатор. Той постоянно ме юркаше след моята сватба, на която всички бяхме облечени така с национални носи. Постоянно ме караше пак да си обличал килта, нали, пак да събираме хората с народни носи и така. И благодарение на неговата инициативност аз в крайна сметка организирах този фестивал. I am so honored and I am so proud to be wearing this hat with the badge of the Voivodi and these shoes
And I thank you deeply from the bottom of my heart, Elena. Чувствам се страхотно. Искам да благодаря на всички хора, които ме подкрепят, които са тук, които не ги страх от нищо. Дали ще вали, дали ще гърми, няма значение. Които са се довели малките деца, да ги захранят с нашата култура, да ги възпитават по-български. Моя съпруг започна тая джиря. Той започна, даде точката и направи една джиря от 9 години. Ние трябва да я продължим. Бен обеща, че ще е следващия, който ще продължи докато той е жив. Така че от тук нататък само продължаваме нещата, които сме създали. Elena presented me with a great honor and some responsibility. I'm wearing the hat of her late husband Ian. I'm holding the shoes he wore. I have shoes and I have a hat representing the traditional Bulgarian costume. I will put those shoes away. I will put the other hat away, and from now on I will wear this hat and I will wear these shoes. But there is a phrase in English, and I'm sure you have something similar in Bulgarian. To fill another man's shoes is a great responsibility, and but I promise Elena that I will do my best to respect and fill these shoes in the way that her late husband did. And I'm really not sure that we can continue this interview much more, because otherwise we're going to become too emotional on what is a very, very happy occasion. But I am so honored and I am so proud to be wearing this hat with the badge of the Voivodi and these shoes, and I thank you deeply from the bottom of my heart, Elena. As you may or may not know, my speech, which In Life Bulgaria filmed, is on the internet, and so far it's been viewed 210,000 times, and every week another 10,000 people watch this. I don't take personal pride in this. I take great pride in so many Bulgarian people are watching that speech and taking inspiration from my words, which is nothing to do with me. It is to do with the Bulgarian people being so happy and so proud to be themselves and not to have this inferiority complex that they've been taught for the last 500, 600, 700 years. Be Bulgarian, be proud, celebrate yourself, celebrate your traditions, and maybe there will be a wonderful renaissance in this country. And the last thing I want to say, how wonderful it is to see so many very, very young people, young boys and girls, 5, 6, 10, 11, 13 years old, dancing wonderfully the horo. This is very important. These such wonderful costumes. Absolutely. Look at us all. This is wonderful. This is wonderful. Не само шапката, има знака войвода. Трябва и войводски да води напред. Ето войводиче, лъва. Това е войвода. Продължавай.
Аз вече посещавам фестивала седма поредна година. Седма поредна. Една пропусната. Но това, което ми прави впечатление е, че с всяка измината година има нови и нови българи, които идват и повтарят, зареждат се, освобождават се от ежедневието, от напрежението. Много изчистена емоция. И тук всички се чувстваме като едно голямо семейство, връщайки се 150 години назад, без телефони, без тези нови технологии. И искам да благодаря на Христо от ансамбъл Българе, искам да благодаря на Деси Танева като земеделски министър, която също допринася за това духовността и българските традиции да се представят и на фестивали, които са извън страната, по линия на земеделското министерство и разбира се на кмета на Котел, който пък е символичният домакин. А кмета на Златоград, между другото, стана гайдар, спазвайки традицията на неговите деди. И аз смятам, че това е истинското, това е духовното и благодаря на Христо за това, което прави. Майка ми е народна певица, баща ми е кордонист и имам самочувствието, че така съм успешен бизнесмен и в край на краища това по този начин искаме да дадем пример на бизнеса, че трябва да помага точно на такива хубави мероприятия, а не да спонсорират чалги певици и други такива. Има хора, които живеят и работят за възраждането на България, докато има хора като Георги Манев, сигурно е, че България ще се възроди. Вие с каква носия сте? Автентична или направена специално за вас? Ами, естествено, че е направена. Автентичните са голяма рядкост. Северняшка е с леки примеси. Ние тук сме от първата година на фестивала и във всяко качество, което годината ни заварва на този фестивал, ние сме тук. Бяхме първите, които го подкрепиха с каквото можем. Христо може да каже от първата година на създаването му. Знаем как той израсна и се радваме, че толкова много хора приобщава всяка година. И ние сме тук като хората, които тръгнаха от първата година и е наистина прекрасна атмосферата. И можем да бъдем горди, че сме българи с такава история. На церемонията по откриването на фестивала присъстваха множество официални гости, сред които бяха европейския шампион по бокс за професионалисти Кобрат Пулев, заедно с приятелката си певицата Андрея и брат му Тервал, заместник-председателя на ГЕРБ Цветан Цветанов, земеделски министър Десислава Танева и министъра на туризма Николина Ангелкова, както и холивудската звезда Бен Крос, който за пореден път и на чист български се привикна да живее в България. Мисля, че в тия трудни времена това, което ни липсва, е именно духовността. И съм сигурен, че една от причините, дали съзнателно, дали подсъзнателно, всички ние да сме тук, е именно тази липса. Пожелавам на всички приятно прекарване, добре дошли и да живее България! Щастлива съм, че толкова много хора присъстват всяка година на този фестивал. Добре дошли! Надявам се да се чувствате добре в нашето село и искам да ви напомня думите на един голям наш поет, който беше казал: разхождам се по небето на България и срещнах рая. Надявам се, че ще срещнете рая в Жеревна, рая на народната музика, рая на народния танц. Надявам се да сте щастливи. Добре дошли в Жеревна, българи! Изкарайте се чудесно!
Благодаря ви, че 9-та година отново сте с нас и на подкрепяте и вървите с нас. Не ви плаши дъжда, не ви плаши нищо. Благодаря ви, че винаги сте с нас. Моля ви, радвам се да видя малки деца. Нека да оставим традициите и да възпитаме нашите деца с традициите, които сме получили от нашите деди и от нашите дядовци и баби. Бъдете с нас и благодаря ви. Забавлявайте се, нека всичко да бъде и Бог да е с нас. Неосъзнато вие се прибирате в къщи, обличате градските си дрехи, но пренасяте една частичка от Жеравна цяла една година във вашето ежедневие. И затова все по-често виждам хора да обличат носии, все по-често да пеят народна песен. И това ми дава надежда. И то е благодарение на вас. И ви благодаря от сърце. Нашия официален гост, холивудски актьор Бен Крос. Добра вечер на всички. Искам да благодаря на всички вас и по-специално на Христо Димитров за това, че поканихте Диана и мен да споделим това чудесно събрание с вас. Или събиране. Никога до сега не съм имал честа да бъда част от нещо той красиво, истинско и българско. Благодаря от цялото си сърце. Да живее България! Аз съм българче. Обичам нашите планини и зелени. Българин да се наричам, първа радост е за мен. Аз съм българче свободна. В края свободен аз живея. Всичко българско и родно, любя, тача и милея. Да живее България! Това дете за първи път облича народна носия и за първи път на фестивала при нас. Както виждате, перфектно говори английски, защото там е роден. Говори френски. Не се е загубило, докато има такива хора като вас, когато Христо Димитров е тук, наистина това дете никога няма да се загуби. Винаги ще бъде българче. Благодаря ви! Ами така и така сме в този състав. Нека да дам думата и на господин Христо Димитров, хореограф и продуцент на Национален фолклорен ансамбъл и създател на фестивала на фолклорната носия в Жеравна. Здравейте, братя българи! Знаете ли, днес си мислих, че много често ни се струва в нашата страна да ни се случват неща, които да ни карат да ругаем и да псуваме. И да си викаме, Боже Господи, що това се случва, бе? Много често ни се случва да виждаме не особено интелигентни хора и да викаме, какви са тия простаци, бе? Каква е тая простащина? Често се случва да се огорчаваме, но е достатъчно човек само един път да дойде тук на Жеравна, да види какво се случва тук на този фестивал, да види какви хора има тук пред мен сега и какви хора има зад мен сега и какви хора има и там отзад зад всички вас в гората, за да разбере какво е България. България е държавата, създала най-богатия фолклор на планетата Земя. България е държавата, която цени своите традиции. България е държавата, която е създала читалището. България прави това, което се случва днес тук, което ни го правят много държави в света. Българският дух е жив, благодарение на всички нас, които сме тук. Това е истинската България. Всяко стадо си има мърша.
Но истинските хора са днес тук. Истинските хора са тези, които правят истинската България. Ето това е България. Национално сдружение Пазители на българщината удостоява доктор Милен Врабевски с званието Апостол на българщината за изключителният му принос в утвърждаване на българската култура и историческо наследство. Жеравна, 2016 година, 19 август. Скъпи приятели, брати българи, изключително чест е за мен на първо място да сме заедно и да направим заедно това, от което всички имаме необходимост, да събираме собствената си мощна позитивна енергия и да разберем, че в тази заедност е истината за нашето бъдещо развитие. Заклевам се да обичам народа си и страната си със същата сила и преданост, с каквато героичните ми прадеди. Заклевам се да пазя живи националните ценности и националната памет и да ги предам на децата и внуците си. Ако наруша дадената от мен днес клетва, нека името ми се покрие с позор. Заклех се. Скрепете вашата клетва с целувка на знамето на сдружението, след което може да бъдете поздравени от вашите нови братя по идеология. Кулминацията на уводната част бе момента, в който хиляди българи запалиха своите малки свещички и запяха заедно в един глас «Хубава си, моя гора». Цялата вселенска хармония точно в този момент бе в Жеравна. В Боровата гора на Добромерица отворила прегръдката си за хората, които я възпяват, осветени от най-красивата пълна и ярка луна, сякаш символично показваща пътя напред в бъдещето. Аз си представях, че ще има 2-3 хиляди души. Оказа се, че има 20-30 хиляди души. И съм възхитен от всичкото, което Христо прави. Още повече, че и аз малко правя подобни неща. И използвам това, че говоря с вас, да призова всички българи, които имат възможност, да пренесат нещо подобно в родните си краища. Всичко тръгва от духа. Когато един човек има дух,
той може да постигне всичко. Когато няма, всичко се руши. Именно заради това и ние сме тук, за да може и повече хора да обърнат внимание, да дойдат, да видят колко уникално и колко незабравими спомени може да имат тук. Много е важно да се дига духа на нацията, а той се дига именно да има уважение към знамето, да не да виждаме знамената непрани, изкъсани, нали. Именно заради това говорим, нали. Малките неща са важни. Много е важно да не забравяме героите, по всякакъв начин да си напомняме, че сме голяма нация, че имаме тежест, че сме на 1300 години история, дали чрез знамена, дали чрез великите българи, дали чрез апостола на свободата. По всякакви начини можем да го правим, не трябва да забравяме нашите велики личности. Според мен ние сме нация, която има много стари корени и ние трябва да бъдем едни от тези, които да показват на Европа и на света какво означава традиции, какво означава култура, какво означава дух. И ме боли за това, че много млади хора се поведоха точно по лъскавите неща и напуснаха България и оставиха да бъде в това положение, което е в момента. В същия дух с много песни и танци премина и втория фестивален ден. Гостите се насладиха на богат автентичен фолклор, конкурс за най-красива носия, народни борби и нестинарски танци, вихрени хора и пак хора без прекъсване. Дори и по време на ритуалното вадене на изпечените на място сочени чевърмета, чийто аромат определено ще помним дълго. Танцуващи в ритъма на хорото имаше. Хванали се здраво един за друг, млади и стари, мъже и жени не спираха, сякаш за да докажат, че България ще пребъде. Около 3 години наистина една вечер наблюдавах огромното хоро около огромния огън и тази мисъл ми мина. Аз не стоях и да си мисля, ние с Христо пък какво направихме. Просто реших, че смисъла дори от нашата любов, от нашите взаимоотношения, нашата сватба е жеравна. Това да видиш толкова усмихнати хора, толкова щастливи, да предадеш това на поколението, чувствам се наистина щастливка и късметлийка, че именно наистина нашата сватба положи основите на това. Забава имаше и за порасналите момичета, които трудно устояват и на ден без шопинг в мола. Импровизираната търговска улица в Жеравна бе много ярка и цветна. Изпъстрена с изделия, демонстриращи старинни занаяти. Имаше майстори ножари, тюфекчии, кожари, сарачи, кондорджии, майстори на изделия и на музикални инструменти от дърво, както и такачи, продаващи чарджета, такани заливки и битови торби. Имаше обувки от най-меката кожа, бижута и аксесуари, показващи красотата на българката. Тук след малко ще се рисуват ето тези глинени фигурки, които пак са изляти по начина, по който едно време са изливали глинените фигурки и децата ще си ги оцветяват и после ще се остават за тях, така че да видят по какъв начин са се оцветявали реално. По този начин се правят и глинените съдове, които първо се оцветяват, после се изпичат и всъщност стават по този начин. Това е играта Дама.
в която всеки от участите има по 9 топченца. В случая са такива джаминки или билюри, в зависимост от това в кой район се наричат по различен начин. Целта на играта е да направиш пак 3 в редица, както при морския шах, само че полето е доста по-голямо и има малко по-сложни правила. Тук първо започваме с топчета в ръка и всеки от нас редува, дава и служи едно топче. Сами вървят, чувства се човек спокойно при вървението. Страхотни са. Просто трябва да ги пробвате и така ще се убедите и вие самите. Предлагам различните видове калпаци по стара българска технология, като спазвам традициите, както са се носили някога от двете страни кожа. Има връвчица, с помощта на която се свиват по главата. Основно калпаците са ми от 4 фолклорни области на България: Шопски, Добруджански, Тракийски, Македонски. Това е, може би, най-характерното и най-доброто запазено от българския дух и култура. Идеята ми беше първоначално, специално за този фестивал, да започна да изработвам покривки, възглавници с българска бродерия. Имаме пръстени, фибички, шнола за глава, брошки, обици, медальончета. Имаме престилка за бутилка, която перфектно стои на бутилка от вино най-вече. Става и за други бутилки. Айде сега да видим как един войвода, и то голям, тъче на стан. Ще се справи ли с тази сложна апаратура? Има различни техники на такани, късана, вадена техника, гладка техника и според желанието на човека, който работи, може да бъдат декорирани с различни техники тъкани. Наистина сме всичките здрави и винаги сме с настроение и винаги сме с страшни емоции зареждаме. Ние сме от град Добрич. Нашият фолклорен състав се казва Жатвари.
бяха подминати и забавленията за мъжете. Националният спорт на българите, народните борби, бе поднесен изключително атрактивно, бляскаво и впечатляващо. След няколко зрелищни двубоя бе излъчен и най-силният мъж от фестивала. Вечерта на втори ден от фестивала бе кулминационна, защото въздухът не само преливаше от енергията на традициите, но всички тези малки и големи, които изпълниха местността Добромерица и сътвориха новата българска народна приказка «Жеравна». Не и заради един концерт, който дълго ще се помни. Този на Николина Чакърдакова. Народната певица заплени публиката освен с магическия си глас и с ефектните си красиви костюми, така и с атрактивното съчетание на хореографските постановки и невероятен избор на песни, които вдигнаха всички в голямо, безкрайно, голямо и лудо хоро.
ли вие? Как да стана? Тара-дара-дара-дара, как да стана? Я изпила. Супер сте! О, добър вечер! Моля вашите аплодисменти за най-голямия виновник да се случват тези вечери. Христо Димитров, благодарим ти! Много те обичам. Нещо страхотно. Чули ги? Това беше поздрав от нас за тебе. Да знаеш, до година пак. И хубаво време си поръчахме. Финалът на тази приказна вечер бе запазен за един от най-древните български обичаи, възникнали още преди хилядолетия – магическият нестинарски танц. Танцът върху огъня се счита и като молитва към небесните сили за сполука, плодородие и предпазване от болести. Според едно вярване, огънят е в състояние да унищожи и изчисти всички злини, както от човека, така и от земята. Именно така магично, приказно, огнено и пречистващо душите ни завърши фестивала. Това приключение за родолюбци определено ни прави добронамерени, усмихнати и позитивни. Зареждани с енергия ни припомня, че можем да сме обединени, горди и силни българи. Докосването до миналото ни дава сили за бъдещето. Пъстрите носи и шевици не само ни припомнят откъде идваме, но и ни показват каква трябва да е посоката ни за напред. Защото ние сме тези, които оставаме тук и защото някой трябва да пази националната ни памет.